И така, здравейте фенове на YouTube, аз съм Датинкър и това е един урок, в който ще ви покажа как да си направите Minecraft сервер с Hamachi на най-новата версия 1.12. Първо влизате във вашия браузър, в моят случай е Mozilla Firefox, изчаквате да зареди и в лентата горе пишете download Minecraft сервер и стартирате. Влизате в най-горния сайт и натискате да се изтегли този Minecraft сервер 1.12 jar файл. И така, докато чакате, копирате ето този текст, ето тук долу, отивате на вашия десктоп и справите папка. Кръщавате както си искате. Аз ще кръстя Minecraft сервер with Hamachi 1.12. Влизате в тази папка и отивате на натискате единствен бутон създай и отивате на текстов документ. Сега оставяте ето този текст, който копирахме ето тук преди малко. Отивате на файл, запиши като и пишете run.bat. Каквото искате може да напишете, но задължително трябва да завършва на .bat. И натискате запиши. Така. И го затваряте. Този текстов документ вече не ви трябва. Самия файл се е променил. Изпразвате кошчето. Отивате в downloads. Чак по-скоро гледате тук дали се е изтеглило. Оставяме точно една секунда. Така. И вече се изтегля. Сега отивате в папката Downloads, където ви се е изтеглило и го измествате този файл. Като го изместите вече, може спокойно да натиснете Run. И така, изчаквате докато се стартира вашата конзола. Чакате. И вече когато се е стартирала, влизате в файла и това където пише Pause, натискате True. В смисъл променяте го на True. Натискате фикса и запиши. Така, вече пак натискате Run, но този път няма да ви се стартират само тези, ще ви се покажат абсолютно всички файлове и папки, само трябва да изчакате да ви се генерират. И вече почва да се генерира. Трябва да изчакате тук на спална арията да стигне до 100%. Ето виждате вече да се появи. И докато чакате влизате във вашия браузър, отивате на нов раздел и пишете Hamachi. И сега отивате в vpn.net Hamachi by me и отивате на Download Now. Отивате на запазване на файла и изчаквате докато ви се изтегли този файл. И така, натискате го и натискате изпълни. Сега изчаквате и ето, появи се сетата, избирате на какъв език искате да бъде програмата. Аз на английски, натискате Next, I agree. Тук може да си изберете къде да ви се инсталира в CD, смисъл къде точно компютъра. Натискате Create Shortcut on the desktop, натискате Next. Тук е Install, където има тикче на Install LastPass, го махате, да не ви се инсталира тази гадна програма. Натискате Install. Да ви се инсталира само Hamachi, без никакви други странични програми. И сега изчаквате да зареди. Междувременно може да бъдете в сървъра, абсолютно вече ви е готово всичко с вашата конзола. Всички файлове и папки са ви готови. И сега, никога няма да затваряте сървъра от този хикс тук. Винаги пишете във вашата конзола Stop. Най-удобно. Съд е ето.
И като натиснете стоп и натиснете Enter, автоматично ви се затваря. Така, изчаквате хамачето да ви се стартира. И както виждате, вече е инсталирано. Сега, отивате и тук, където пише Offline и натискате Power On. И то ви излиза Login In. Само че аз нямам акаунт и затова ще се регистрирам. И така, пишете вашия имейл. И пишете... Опа, обърках мито. Сега пишете парола, каквато си искате. Примерно аз ще напиша 1, 2, 3 Радо и тук 1, 2, 3 Радо. Accept login, си натискате Create Account. Само че малко друго. И вече ви е готово. Махате готови. Отивате на Create a New Network. Сега, Network ID е вашето име. Пишете каквото си пожелаете. Аз ще напиша примерно Радо 567 и на парола ще напиша 1, 2, 3 Tier.me и отдолу пак 1, 2, 3 Tier.me. Примерно, каквото си искате пишете. Сега натискате Login In, пишете вашия имейл abv.bg. И сега пишете вашата парола. И натискате Login In. И само че не ще се бъгна, но много трябва да го направим. Пишете вашето име, вашата парола. И както виждате, вече ви е готово. И сега, ако всъщност влизате в вашата папка Minecraft Server, отивате в сервер IP, но първо копирате това IP, което е в хамачето и го поставяте. И така, виждате вече IP-то е поставено, отивате малко надолу, тук пише Online Mode True, променяте го на False. Това е дали искате да влизате в сървъра с купена игра. Примерно ако ви е купен Minecraft, дали само хора с купен Minecraft могат да влизат във вашия сървър, или хора дори с кракнат или с абсолютно всякакъв. Зато ви го гледате на False, всеки да може да влиза, независимо дали има купена игра. Тук има PvP True, може да се нагласите примерно сега е на True, значи има, може да напишете False, да няма PvP на вашия сервер. Max Players, може да го напишете да го направите на колкото човека си искате. 10, 15, 20, 100, 1 милион, колкото си искате. Аз ще го направя за 5 човека. Мод, тук където пише мод, това е вашето име на сървъра. Примерно аз напиша Радо Енци. И тук има level seed, на какъв seed да ви се генерира, всичко и тъй. И вече като сте готови с настройките, отивате на затвори и запиша. Така. Вече абсолютно всичко е готово и може да влизате в сервера, но първо да ви покажа следно нещо. Хамачето, ако искате, то е направено в сервера само 5 човека, само да могат да влизат 5 човека. Опа, само ти да го махна. Примерно, ако искате някой приятел да ви влезе, трябва да дойде на вашия приятел, трябва да се влезе в хамачето, да отиде на Network, да натисне Join и да напише вашето име, при мен е Радо 567 и вашата парола. При мен е 123 Радо. И като натисне Join, при мен не става, защото е моя акаунт, той ще влезе в вашия, ще е джойнал в вашето хамач. И така, ето, за да проверим дали сървъра работи, ще ви стартна, ще вляза в Minecraft, ще изчакам да зареди лаунчера. Така, версията е 1.12, натискате Play, изчаквате да стане, нали, копирате тук IP адреса, изчаквате лаунчера да зареди,
Изчакаме още малко. Готово, зареди. Така. И вече когато стане, отивате на добавяне на сервер и поставяте това IP, което е от хамачите. Натискате, нали, OK, изчаквате и както виждате вече е готово. Виждате името Радоинт си, 5 човека, натискате сервера, присъединяване, свързване към сервера, изчаквате няколко секунди. Я режем с терена, трудно ще ви се генерира, докато ви се генерира World, малко бавно ще ви зареди, но после няма да имате проблеми. Така, както виждате, вече сме в Minecraft сервера, всичко е готово, няма никакви проблеми. И като излизате, като излезете от сервера и го стопирате, смисъл отидете в вашата конзола и пишете стоп и то ви се запазва автоматично абсолютно всичко. И това беше всичко от мен, хора. Надявам се да съм ви помогнал с този урок. Харесайте клипа, абонирайте се и ще се видим в следващия път.